Романът "Перлата, която се освободи от черупката си" е като шепот, който постепенно се превръща във вик за свобода. Съдбите на Рехима и нейната прабаба Шекиба се вплитат в две паралелни истории, разкриващи вековната борба на афганистанските жени да бъдат нещо повече от сенки в собствените си животи. Рахима, превърната в бачепуш, за първи път вкусва свободата на улиците, училището и света. Така разбира, че веднъж докоснеш ли истинската си същност, никой не може да те върне обратно в клетката. Шекиба, живяла 100 години по-рано, носи белезите на жестокостта, но и силата на жена, която отказва да бъде пречупена дори когато съдбата я хвърля в харема на краля. Двете истории се оглеждат една в друга като две лица на една и съща болка и една и съща жажда за избор, достоинство и живот, който принадлежи на самата жена. Надя Хашими пише с лиричност и сурова честност, превръщайки Афганистан в жив, сложен и противоречив образ, едновременно красив и жесток. Перлата, която се освободи от черупката си, напомня, че дори в най-тъмните общества се раждат жени, които отказват да мълчат и които превръщат болката си в сила.